Сезони на любовта. Какво искате? Госпожо, ще вземем показанията ви, тъй като сте причинили злополука. Господине, не знам дали сте наясно, но аз родих преди малко. Дори още не съм видяла бебето си. Пък и не си спомням абсолютно нищо от катастрофата. Само това мога да ви кажа. Знам, че ви е трудно, но долу лежи напълно невинен човек, пострадал в катастрофата, която вие сте причинили. Кажете ми какво стана и да приключваме. Не разбрах. Кой е пострадал? Върхлетели сте в двора с колата и сте блъснали един младеж. Не е възможно. Били сте пияна, разбира се, че не помните. Нормално. Беше сватбата на сина ми. И как стана? Нищо не ни казаха. Много се разтревожихме. Злополучен инцидент. И ние не разбрахме какво стана. Една от гостенките ни върхлетя с колата си. Вероятно спирачките й са отказали. Съдбата ни изигра. Лоша шега, господине. Дано синът ви се оправи. Нека Бог не ви го отнема. Болничните разходи или ако имате нужда от нещо, не се притеснявайте. Всичко е за наша сметка. Момчето пострада на нашето тържество. Благодарим, господине. Да излезе от тук жив и здрав. Друго не искам. Дай Боже. Ще се моля за него. Благодаря ви. Съжалявам, госпожо. Господине, казах, че не си спомням. Знам само едно. Реших да отида на сватбата и сред всички гости видях единствено тях двамата. И не сте забелязали, че ще блъснете човек, така ли? Ако бях забелязала, нямаше да го блъсна, нали? Щях да натисна спирачката, да не съм идиот. В колата намерихме шишета с уиски. Били сте пияна? Сама ли изпихте и двете? Не помня. Господине, моля ви, дъщеря ми най-добре трябва да си почива. Добре, останалото ще разкаже в съда. Съда ли? Как така? Провинила се е. Случаят ще се гледа в съда. Моля те се раненият да оживее. Иначе става много лошо. Добре, господа, за сега толкова. Лека вечер. И на вас, госпожо. Мамо, какво означава това? Скъпа, В затвора ли ще вляза? не мисли за глупости. Мисли само за бебето. Само за него. Не искам в затвора. Яшим, моля те, не се тревожи. Аз ще видя на джип и идвам. Чули? Спокойно. Спокойно. На джип. При теб идвах. Нещо лошо ли има? Да, дойдоха полицаите, разпитаха Яшим. Видях. Такава е процедурата, Жимрют. Понеже има пострадал и е в тежко състояние. Още е в операционната. Надявам се да оживее. Ами, ако не се оправи, какво ще направят на Яшим? Това е злополука, не го е направила нарочно. Ще я задържат. Не, моля те, Неджип. Не дей, моля те. Та тя току-що роди. Ще направя каквото мога. Но положението е сериозно. Яшим.
Никой нищо не казва. Бебето, дали е добре? Мили Боже, На здраве, Лело. благодаря. Ама не ми минава. Откъде дойде това? Рейхан, много се измори. Цял ден си е на кръг. Нека те заведа от дома да си починеш, а? Добре съм, Мехмет. И никъде няма да ходя, докато не видя бебето. Но ако ти си изморен, не си длъжен да оставаш. Как е синът ми? Господин Чинар, биологичният баща на детето. Така ли приятно ми е, вече го прегледах. Как е то? Да отидем при майката, нека и тя чуе какво ще ви кажа. Добре. Джансел, как е бебето ни? Джанан е моя приятелка, специалист, неонатолог. Прегледа бебето. Нека тя ви обясни. Заповядайте да влезем в стаята. Добре. Ешим? Джансел, как е бебето ми? Това е Джанан, специалист по неонатология. Мисля, че съм я виждала, но не я помня. Добре, не се изморявай. Джанан дойде да види бебето и сега ще ти обясни. Добре, как е то? Съжалявам за случилото се. Сега трябва да запазим спокойствие и да бъдем търпеливи. Затова искам да ме чуете добре. За жалост, преждевременното раждане води до рискове. Притеснително е, но трябва да сме подготвени за всичко. Добре, първо кажете как е бебето. За сега състоянието му е стабилно. Може да тръгне на добре или да се влоши. Как така да се влоши? Това искам да ви обясня. Най-големият риск е кръвоизлив в мозъка. Дори да го овладеем, възможно е мозъчните функции да спрат. Черният дроб не е развит, има риски от хепатит. Всъщност нито един орган не е напълно развит. Затова ще ги поддържаме с машини и медикаменти. Освен това, имунната му система е много слаба и е възможно да не се пребори с вирусите. Добре, достатъчно. Ешим, това са само възможности. Но са само лоши възможности. Не казахте нищо обнадеждаващо. Това ли искате да чуете? Разбира се! Тогава спрете да плачете и се пригответе за борба. Трябва му кърма. Дори да нямате мляко, колкото по-бързо, толкова по-добре. Бебето има нужда от майчина кърма, за да се пребори. Наистина ли? Ако искате бебето ви да живее, трябва да го обгрижвате. А сега трябва да му осигурите кърма.
Кръвоизлив в мозъка. Черният дроб е недоразвит. Слаба имунна система. Не бива да плачете, не е добре за бебето. Бъдете силна. Заради него. Джанон е права. Стресът може да спре кърмата. Стига, не дай да плачеш. Сега тръгвам, но утре ще се върна да видя бебето. Моля, оставете майката да си почине. Много съжалявам, лека нощ. Благодаря. Бог да пази и теб и бебето. Ела, Рейхан. Хайде да оставим да поспи. Дъще, дай Боже и ти и внукът ни да се оправите. Моли се, скъпа. Единствен Бог може да ни помогне. Благодаря. Чакам те отвън. Добре, Неджип. И така, време е за почивка. Чу Джанан. Важното е ти да си добре. Не ми говори за Джанан. Сякаш не е лекара, сатана. Така и не разбрах защо я доведе. Да не идва повече. Тя е най-добрият специалист в Турция, госпожо Зюмрют. Помолих я да дойде. Тя не ми отказа и прие. Какво правиш? Яшим, Ставам. Глупости, къде отиваш? да, права си. Искаш да видиш бебето. Но първо си почини, ела на себе си и после ще отидем заедно. Защо после, а не сега? Защото роди преди малко. Сега си най-уязвима. А бебето е в ковьоз. Не може да диша само, опасен, но е страби. Чуй, ако го видиш така, ще се разстроиш още повече. Значи има нужда от мен. Яшим. Миличка. Яшим. Ще извикам сестрата. Дръж се. Всичко ще се оправи. Дръж се. Само не се отказвай. Ти какво правиш тук? Какво гледаш? Нещото, което си направил ли?
Махай се веднага. Боже, бди над това мъничко същество. Дано оцелее милото. Да си вървим. Елате. По-бавно, краката не ме държат. Виж ни само, облякохме се, гримирахме се, а осъмнахме в болницата. За краката си ли да плача или за това, че се влача по разни болници? Не ни стига това, ами госпожицата и фасони раздава. Топрак такава ли е? Напълно различна е. Не се оплака, че й развалиха сватбата. Момичето веднага дойде с нас. А после 100 пъти звъня по телефона, милата. Говори ли с нея? Да, разбира се. Тревожи се за теб, но пита и за бебето. От друга мая е тя. Пита дори и за Яшим, безпокои се и за нея. Такива ми ти работи. Бог знае на кого какво сърце да даде. Така е. Не всеки може да бъде добър човек. Само лошите страдат. Боя се, че бебето ще плаща. Да, така мисля. Бебето ще плаща за греховете на майка си. Видя ли, тежи само килограм. Какво ти става? Осъзнаваш ли какво говориш? Това дете е и мое. Ако му се случи нещо, и аз ще страдам. Да, бе, сякаш всичко зависи от мен. Лекарката какво каза, не чули? Добре, добре, стига толкова. Яшим, не дай така. Стегни се. Госпожо Яшим, време е да нахраним бебето. Трябва ни кърма. Хайде.
Той има нужда и от мляко, и от теб. Бог да е с него. Да, миличка. С нищо не можем да му помогнем. Поне да се помолим за него. Понякога стават чудеса. Дано. Ти няма ли да си лягаш? И да легна, няма да заспя. Умът ми е в болницата. Но ти си лягай. Днес много се измори. Ела. Върнаха се. Дано носят добри новини. Добре дошли. Добре дошли. Как си, госпожо Игбал? Не питай, скъпа. Цял ден крак не съм подвила. Обувките ми стискат, носът ми тече, пък и съм много гладна. Ела, ще ти приготвя нещо. Как си, Топрак? Аз съм добре, но ти как си? Тревожа се за теб. Наред ли е всичко? Все така е. Нищо не се е променило. Ще се проблека и ще си взема душ. После се връщам в болницата. Добре, ще ти извадя чисто бельо. Госпожо Шереф, в болницата само за Топрак си мислех. Дано не се е засегнала от думите на оная вещица. Хубава работа, госпожо Игбал. Жената е много разстроена. Нормално е да говори така. В такъв момент не можем да й се сърдим. Напротив, скъпа, напротив. Майка и дъщеря могат да ти скъсат нервите. Не им е за пръв път, не им е и за втори. Където и да бръкнеш, все тях ще намериш. Идва ден, всичко се забравя и хората заживяват заедно. И този ден е днес. И момичето много страда. Не е редно бебето да плаща чужди грехове, да се молим за него. Ох, Шереф, онези двете нищо не разбират от добра дума. Чанар само пръст да им подаде и ще видиш уния как веднага ще му захапят ръката, гадните отровни змии. Жилетката е хубава, но има хиляди копчета. Топрак? Какво ти е? Защо плачеш? Кажи ми. Чанер, много се оплаших, когато чух лекарката. Ами ако не оживее? Ако не успее да се пребори и умре? Какво ще прави Ешим? Как ще успокоя съвестта си? Как ще намеря покой? Ти нямаш вина за станалото. Не се измъчвай. Ако някой е виновен, то това е Ешим. Направила го е нарочно. Как така? Лекарят каза, че в кръвта е имало много алкохол. Да, и аз много съжалявам. Но съм гневен на Ешим. Що за безотговорност? Казах и още от самото начало. Трудно е да си майка. Отговорно е. Ти няма да можеш, казах. Но тя не ме послуша. Заинати си и не направи аборт. И ето сега виж какво стана. Не говори така. Сега Ешим е най-тъжна от всички. Така ми се иска да мога да й помогна. Няма по-страшна мъка от тази за детето ти.
Не ме плаши, Топрак. Не се отказвай от мен. Даде ми дума, че няма да ми изоставиш. Каквото и да става, каквото и да преживеем, ще се борим рамо до рамо, нали? Това с алкохола е много лошо, Зюмрют. След като я разпитваха и полицаите, утре ще я изправят в съда. Но това беше злополука. Не е пригазила момчето нарочно, нали? Да, така е. Но и той е човек. Освен това, нещастникът няма никаква вина. Вадил си е хляба, а сега бере душа. Неджип, помогни ми, моля те. Нали знаеш какво преживява Яшим и бебето се бори със смъртта? Ако я изправят пред съда, няма да издържа. Помогни ми, моля те. Обаждай ми се, чули? Добре. А ти си легни и се наспи. Нали? Да. Кога ще се върнеш? Нямам представа. Не ме чакай. Най-вероятно сутринта. Хайде върви, те имат нужда от теб. Добре. Не си ли легнала, дъще? Не, майко, току-що изпратих Чанар. Че той къде е? Не казвай, че си го пратила в болницата. Да, майко, там отиде. Той е баща на бебето. Баща бил. И с какво ще му помогне? Дори докторката се прибра вкъщи. Сама ли го тикаш в огъня, дъще? Насреща ти стои истински дявол. Ни от болка разбира, ни от състрадание няма да остави Чанар на мира. Ще намери начин и пак ще му завърти главата. Нали сама каза, че Ешим е изгонила Чанар от стаята? А защо разиграва този театър? Ние как да знаем? Аз не мисля, че в такъв момент ще разиграва театър. Пък и така да е. Аз вярвам на мъжа си. Вярвай му и ти, моля те. Не се тревожи. Това твоето е прекалено. В крайна сметка Чанар е мъж. Ти още ли си тук? Да. Това проблем ли е? Не, естествено. Само съм чуден. Как е, Яшим? Кажи ми. Като тяло е добре, но психиката й е напълно разбита. И не иска да те вижда.
Пълен абсурд. Роди едва вчера, а те изписаха. Не е за вярване. И защо? Защото си родила по естествен път и не могат да те задържат повече. Ами ако прокървиш, Джан Сел е виновен. Защо им позволи да те изпишат? Човекът направи каквото трябваше. Не работи там, толкова можа. Какво още? Това не ме интересува. Не трябваше да си тук, а до бебето. То е гладно, а ти си съсипана. Бебето ми не е гладно. Сутринта му пратих много мляко. Дори сестрите се очудиха. И той спило всичко. Не, чуй. Щом бебето яде, няма страшно. Прилича на мен, голям боец е. Може да е мъничко, но ще се бори. Няма да се предаде. Здравей, как си? Добре, но искам да отида при бебето си, господин Наджиб. Господин Алтан. Той ще те защитава. Специалист е по тези дела. Надявам се да направите необходимото за дъщеря ми, господин Алтан. Бъдете спокойна, госпожо. Съдята ще дойде след малко и започваме. Налага ли се да присъствам? За жалост, И колко ще продължи? най-много половин час. Пострадалият все още е в реанимация. Но за сега е стабилен. Съдята ще го вземе предвид и няма да ви задържи. Дай Боже. Прекарали сте безсънна нощ? След това, което се случи с нощи, не можех да спя. Когато започвах работа, се опитвах да вдъхвам надежда на близките на пациентите. Но видях, че от това няма полза. Когато хората загубят близък, се изпълват с гняв и започнах да им казвам най-лошото, за да бъдат подготвени. Но тогава те се отказваха от борбата и започваха да скърбят. Накрая мисля, че намерих правилния подход. Казвам и доброто и лошото. Да. Доста е болезнено, но поне не е лъжа. Както и да е, ще се преоблека и отиваме при младежа. Да, бях пинала малко. Тук пише 2 шишета. Все едно, казах, че не помня колко пъти да повтарям. Госпожица Цешим, Всичко ми е като в мъгла. Но сте връхлетели на сватбата с колата. Какво целяхте с това си действие? Да прегазите хората ли? Моля ви, това са пълни глупости. госпожица Цешим, Защо да целя това? Защо да го искам? Госпожице, предупреждавам ви да си мерите приказките. господин съдия, Не сте в училищен двор. Говорите с съдия, дръжте се почтително. Божичко, много сте били чувствителни. Всичко приемате за лична обида. Не разбрах. господин съдия, Както и да е, може ли да свършваме вече и да ме изпратите в болницата? Там ме чака моето бебе. госпожица Цешим, И без това, пострадалият е добре. Не е задължително да ме задържате вече. госпожица Цешим, Вижте, нямам сили да си стоя на краката. Моля ви, позволете ми да си тръгна. Не сте толкова жесток, че да арестувате една кърмачка. Но вие сте достатъчно жестока да отровите бебето си с 2 бутилки алкохол. господин съдия, Не знаете какво съм преживяла и защо съм го направила. В онзи момент не мислих нито за себе си, нито за бебето си. За една майка няма нищо по-важно от детето й. Каквото и да е преживяла, здравето на бебето е на първо място. господин съдия, Но виждам, че вие не сте дорасли. Най-добре да помислите върху това, седейки зад решетките. Шегувате се, нали? Не можете да ме задържите. Пристав, отведете я в ареста. Глупости! Казах ви, че детето ми ме чака. Какво мислите, че правите? Аз имам бебе, не разбирате ли? Той има нужда от мен. Чувате ли ме? успокойте се.
Това е съд. Не осъзнавате къде сте. Тук аз издавам присъдите. Пращам ви в ареста. Моля ви, господин съдия, господица Яшим не искаше да каже това. Разстроена е заради бебето си, моля ви. Веднага ме изведи от тук. Много ви моля да прекъснем за малко. Ще се погрежа за клиентката си. Позволете ми. Добре, 5 минути. Боже, помогни им, моля те. Моля те. Какво му е на сина ми? Какво става? Лекарите при него. Доктор Джанан! Доктор Джанан, какво става? Защо не ми казвате? Не, сякаш го прави на инат. Напада съдята, толкова е гневна, че наистина ще я задържи. Можеш ли да го разубедиш? Ако Яшим ме послуша, може би. Но тя няма такова намерение. Влезе ли в ареста, ще остане там до процеса. А кога ще е той след 2 или 5 месеца, това не се знае. Разбирам. Ще говоря с нея. Видях се с адвоката. Нервирала си съдията. В момента не ми е до поучение, господин Неджип. Добре, но това е в твоя вреда. С това поведение вредиш не само на другите, а най-вече на себе си. Осъзнаваш ли го? Господин Неджип, а вие осъзнавате ли, че в този момент трябва да съм при детето си? Страдаш от тази си сприхавост. Ако продължаваш да си вириш носа, съдията ще те задържи. Ще лежиш в ареста и ще се съсипеш. Вече си майка, Яшим. Имаш по-важни отговорности от себе си. Работата не е в това само да родиш, а да се държиш както подобава. Точно като вас ли? Сега не говорим за мен, а за теб. Какво да се прави, скъпа? Това е положението. Добре, ако има нещо, ще ти звънна. Господин Алтан, приключихте ли? Къде е Яшим? Погледни се. С всички се караш. Вечно си ядосана. Извадила си ногти и се нахвърляш като звяр. Другите са нормални, само аз съм откачена, така ли? Съжалявам, но дори близките ти трудно те издържат. Отдалечават се от теб. Знаят, че ако ти подадат ръка, ти непременно ще ги нараниш. Това е причината да загубиш и Чанар. Не е ли време да се замислиш? Ето, Бог те дари с дете. Направи те щастлива. Не всяка жена става майка. Но ако продължаваш да се държиш така, боя се, че Бог ще накаже и двама ви. Как ли пък не? Аз ще бъда добра майка на сина си. Дай Боже. Но като те гледам, трудно бих повярвал. Налага се да се успокоиш и да спреш
да тормозиш хората. И те, вместо да се чудят как да бягат от теб, ще ти предложат помощта си. Вземи за пример Топрак. Защо не си на нейно място? Мислила ли си? По-хубава ли от теб? Не, дори не мога да ви сравня. Но нейната душа е друга. Дава спокойствие, прави хората щастливи. Ако се промениш, ако се успокоиш, и отношенията ти с околните ще се променят. Ролите озвучиха артистите Христина Ибрашимова, Елисавета Господинова, Петя Миладинова, Силви Стоицов, Светозар Кокаланов, Васил Бинев. Преводач Даниела Трифонова. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.